Наистина нашата надежда е в Христос. Той е победителя, победи смъртта, греха и още нещо. Така, днес ще разгледаме един стих от посланието към евреите. И заглавието е изкушен, което сложих. Не звучи много така добре, нали така? Защото като си помислим, като чуем тая дума изкушение, за какво си мислим? Нещо грешно. Нещо лошо, нали? Един вид някой те кара да направиш нещо, което е лошо, което не е хубаво. Сега знам, че Наско обича кебабчета и кефтета. Само той ли? И си представете, че той е ял гъби. Стомаха му се е повредил, защото има такива гъби. И той сега не може да яде кебабчета. Обаче Мира си е купила едни хубави кебабчета. Миризливи. И е седнали да ядат двамата. И сега Наско е изкушен. Защото мирише хубаво, изглежда хубаво, но не може. Обикновено си мислим за нещо такова, нали така? Днес обаче ще погледнем по един друг начин малко на тая думичка изкушен. Какво всъщност означава в Новия Завет тая думичка изкушен? Дали наистина тя е свързана с това да направиш нещо лошо, нещо, което е грешно да се грешиш. И ще свържем и с нещо друго, което също вярвам, че е много важно за всички нас, нещо, което ние много си го говорим. И това е именно нашата самоличност. Ако Бог е променил нашата самоличност, значи има защо. И обикновено, когато ние говорим за това, че нашата самоличност е променена чрез новорождението, ние обикновено го свързваме някакси само с нашето спасение, нали така? Той е като гаранция за нашето спасение, той е така. Библията казва, че когато Господ ни новоражда, Той не взема от едното семейство в Адам, грешниците поставени в семейството на Христос, Неговото семейство, семейство на праведните, се казва, че на нас Той гледа вече, че ние сме в Христос. Обаче тази нова самоличност, която ние имаме, тя е и за нашето ежедневие. И ако ние чакаме и разчитаме на нея само да дойде момент, когато ще се отидем при Него, губим. Защото това, което имаме, е много ценно, много важно за нашия живот днес. Аз искам да го видим как това нещо всъщност се случва в живота на Христос и той именно в тая връзка с изкушенията, които Той преминава. И ще разгледаме, ще си припомним един хубав стих от посланието към евреите, за което спорят и продължават да спорят кой го е писал. За нас, аз си казах, май не е толкова важно кой го е писал. Ние знаем кой го е вдъхновил, за да бъде написано, и знаем, че са много ценни и важни истините, които са написани вътре за нас. Това е по-важното. Така че в този 15 стих на Евреите, 4 глава, се казва следното. Защото нямаме такъв първосвещеник. Става въпрос за кого? За Христос, който да не може да ни съчувства в нашите слабости. А имаме един. Имаме ли го? Един, който е бил, обърнете внимание, във всичко изкушен по същия начин като нас, но пак без грях. Авторът казва, че ние имаме такъв първосвещеник. Христос. И той първосвещеник, за разлика от всички останали, е много различен. Надявам се, че вече сте го разбрали, че е така. Библията казва, че той, след като принесе една жертва себе си, какво направи? Седна. Къде? Отдясно на Бога. Къде е Бог? В небесни места. Тоест той не е като другите първосвещеници. Той не принесе просто някаква жертва, но той принесе себе си. И след това беше възнесен и седна отдясно на Отец. И нещо друго, което е много важно в този стих, аз също искам да го видим, защото то касае нашия живот. Той каза, че той не е такъв, който да не може да ни съчувства в нашите слабости. Знае той, че имаме слабости. Откъде знае? Винаги можем да кажем, защото той всичко знае. Обаче има нещо много друго, по-ценно за нас.
Защо знае, че имаме слабости? Така ни създава. Защото беше човек. Защото той живя на тази земя като човек. Той се сблъсква с всичко у нас, което и ние се сблъскваме. Малко е трудно някак да си го представим това нещо, когато знаем кой е днес, той какво е направил и така нататък, но докато той беше на земята, той беше човек. Той живя като човек. Роди се като човек, вярно заченал по друг начин, разбира се, което е важно да го видим, защото той е един вид пак като преобраз на самите нас. Ние се раждаме физически, но имаме и духовно раждане, което ни променя. Така че той живя на земята. Не знам дали сте се опитвали да си го представите като бебе. След това като порасва, че ще пада, ще се удря, няма да може да говори, ще тича, ще играе, няма да му се прибира вечер вкъщи, ще трябва майка му да го вика от някъде си. Поне аз така бях, да не знам вие как сте били. Затварях махалата. Последен. Не можем някакси да си го представим, но факт е, че Исус го преживя това нещо. И се казва, че Той може да ни съчувства в нашите слабости. Думичката съчувства означава, че можеш да чувстваш същото като някой друг, защото си го преживял. Бил си, както се казва, в неговите обувки. На неговото място. И за мен това е много ценно. Ако той беше просто само един първосвещеник, да отиде да се свърши работата, е едно. Той просто си върши служението, нали, службата. Но Библията казва, че той е нещо повече. Казва, че той може да ни разбира. Може да ни разбира, защото той живя като човек на земята, беше предизвикан като нас. Така че той не само, че принесе себе си, но той на наша страна, той ни разбира. Знае за какво става въпрос. По тази причина, аз за себе си лично мога да кажа, че мога да отида и да говоря с него и да му кажа нещата такива, каквито са. Не знам дали сте имали такъв момент на живота, когато искате да кажете нещо на Бога, което не звучи много добре. И някак си имате някаква спирачка вътре да го кажете. Такова каквото е. Откъде идва тая спирачка? Аз осъзнах, че просто идва от моето мислене, че един вид Бог иска да чуе от мен само това, което му харесва. Истината е, че Бог иска да чуе това, което е в сърцето му, това, което аз искам да му кажа. Защо? Защото аз съм негово дете. Кой от вас, който има дете, не иска да чуе това, което е в сърцето на детето? Да разбере какво става с него. Дори и да е нещо, което да не ни харесва. Така ли? Аз мисля, че е много важно за нас, като родители, да знаем какво има в сърцето на моето дете. Да знам какво се случва с него. Какво мога да направя за него. Да бъда част от неговия живот. Така че този стих е ценен. Не само за това да видим, че има един, който е направил нещо за нас, но да знаем, че той е на наша страна и ни разбира. Аз искам да имам такъв Спасител, такъв Бог. Не знам вие какъв искате да имате. Затова и Библията, когато говори за Бог и го сравнява с идолите, няма сравнение. Това е същия Бог. Дори нещо повече. Той е нашия баща днес. Така че имаме един, който ни обича, който ни съчувства. И след това стиха продължава, че имаме един, който е бил във всичко изкушен. И Библията казва във всичко. Няма нещо, което да му е било спестено на тази земя. Като нас казва, но пак остана без грях. Той не съгреши. И има един много също хубав интересен стих. В Йоан, в Матей, извинявам се, в Матей. Вижте, когато казваме всичко, наистина има Библията предвид всичко. Това е Матей 5.28. Това е нещо, което Исус казва. Той казва така: но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Виждаш ли Исус жени?
Библията казва, че той е бил изкушен, но е останал без грях. Така ли е? С други думи, Исус е бил морално изкушен дори на тази земя. Както може би ние сме морално изкушавани. Така да кажем. Но Библията казва, че той не съгреши. И ако той беше съгрешил, тогава нямаше да може да каже това в Йоан 14 глава, 30 стих. А и още нещо. В тази 14 глава Исус им каза на учениците така: ще дойде време, когато ще се разделим. Ще ме оставите, ще се разбягате. Обаче аз ви го казвам това нещо, за да имате мир в мен, защото казва, ще дойде момент, когато ще ви видя пак. И на това нещо Исус каза, заради това нещо имайте мир. Така че един вид, една основа за нашия мир е това, че Христос е жив. Затова можем да имаме мир в този свят. Но той продължава и казва така: аз няма вече много да говоря с вас, защото иде князът на този свят и той няма нищо в мен. Исус каза, князът на този свят няма нищо в мен. Кога ще да има нещо в него? Ако имаше грях. Ако беше грешен. Обърнете внимание, той каза, той няма нищо в мен. Не срещу мен, а в мен. Исус беше абсолютно безгрешен и той го каза. Аз съм без грях, аз съм праведен, аз съм чист, аз съм свят. И той, дявол, няма нищо срещу мен и няма нищо дори в мен. Пълна безгрешност. И ако Исус не беше живял наистина един такъв безгрешен начин на живот, въпреки че беше изкушаван, както каза Библията, тогава нямаше да дойде да чуе тези думи от неговия баща. Когато той отиде в река Йордан, за да се кръсти, идва глас от небето, Марк 1.11, и какво каза Бог? Този е моят възлюбен син, в когото или в теб какво? Благоволих. Ако той беше съгрешил, щеше ли да каже Бог, аз благоволя в теб? Това беше Божието утвърждаване. Този е моят син. И аз искам да видим и това нещо. На колко години беше Исус, когато чу тези думи? 33. На 30, да кажем. До този момент той е живял 30 години без какво? Без грях. Коя беше причината да може той да живее по този начин? Роден е като нас, поне физически, ходи на тая земя, изкушаван е по всякакъв начин, обаче е без грях. Кое е различното? Връзката с Отец. Този е моят възлюбен син. Неговата самоличност. Той знаеше кой е. Знаеше кой е, знаеше от кого е роден. Знаеше за какво е дошъл и той живееше като такъв, какъвто е. Затова и за нас е важно да приемем и да осъзнаем кои сме, за да можем да живеем. И нещо повече. Ние имаме Святия Дух, който е нашата сила, за да може това нещо да стане реалност. Така че Исус живееше като този, който е. И някак си, когато говорим за живота на Исус, за това, че Той не съгреши, може би най-вече така си мислим за след това, което се случи след. Като дойде този глас, като идва гълба. След това ние знаем, че Той беше отведен на пустинята да бъде какво? Изкушаван. И тук нека да си поговорим за тази думичка изкушен или изкушаван. Обикновено в началото казахме, че си мислим, че ни кара да направим нещо, което е грешно, което не е добре, нали така? Обаче в гръцкия думичката означава нещо друго. Означава да изпиташ или да подложиш на изпитание с цел да докажеш, че нещо е такова, каквото е. Значи да подложиш нещо на изпитание, за да докажеш, че нещо е такова, каквото е. Разбирате за какво става въпрос, нали? Исус беше изпитан или изкушен, за да може онова, което е в него, да излезе наяве. Че Той е Бог, че Той е Спасител, че Той е праведен, че Той няма да се греши. Защото е Синът на Бога, Божият Син.
Така че изкушението буквално не означава да те въведе да направиш грях, а означава това, което е вътре в теб, да бъде доказано, че е такова, каквото е. Нали така? Затова е важно да знаем кои сме. За да може, когато има едно такова изпитание, това, което ние вярваме, кои сме, да бъде изявено, да бъде доказано, че то е истина. Че ние сме тези, които твърдим, че сме. Или вярваме, че сме. И обърнете внимание, когато дявола го изкушаваше, какво му каза? Ако си Божий син. Обърнете внимание, той не му каза, ако наричаш себе си Божий син. Има ли разлика между двете? Много голяма. Много голяма. Ти можеш да твърдиш, че си някой и да не си. Особено сега, като има тия кражба на самоличност, документи, защити на документи и така нататък. Спомням си преди време ръководители на служението, в което бяхме обучавани, бяха му откраднали самоличността. И той от някой друг щат някъде си му се обаждат и той трябва да ходи да доказва, че не е той. Някой му откраднал самоличността. Използва неговото име, използва неговите данни. Нарича се може би с неговото име, ама той ли е? Ама не е той. Не е той. Така че, знаем ли кои сме? Наистина ли сме? 1 Йоан 3 глава, 1 стих, какво казва? Вижте каква любов ни е дал Отец. И продължава как? Да се наречем Божии деца. Обаче той не спира до тук. Защото тогава всеки можеше да каже, че е Божие дете. И има нещо наистина такова, защото в крайна сметка Господ е създал човека и от тази гледна точка, да. Обаче, той продължава в този стих и казва, а такива и сме. Защо обаче? Заради вярата в Христос, новорождението, за това, че ние сме едно с Него. Така че има голяма разлика между кажеш, че си нещо и наистина да си този, който твърдиш. Ако ние сме повярвали и сме приели Христос, ние сме това, което Библията казва, че сме. Праведни, деца на Бога, святи, дори Библията казва, че сме Божията праведност, което звучи много сериозно наистина. Божии деца, Божието семейство. И продължава стиха и казва, за това светът ни не познава, защото Него не позна. Каза, светът ни познава, защото Него не познава. Бог живее в нас, светът не го познава, затова е трудно да познае и нас, защото не може да познае да види Бога. Но ние знаем кои сме, защото сме родени от Него. Така че Исус каза на своите ученици, това ви казах, за да имате в мен мир. В света имате скръб, но дързайте, аз победих света. Защото този стих е също много интересен. Исус каза, аз победих света. Значи ние знаем, че Исус, когато умира на кръста, победи какво? Смъртта. Важно ли е? Да. Абсолютно. Обаче и нещо друго направи. Победи какво? Греха. Греха. Обаче още нещо направи, което е много важно. Та може да кажем, че и Сатана също. Той ни направи праведни, като уби какво? Грешника. Старото ни естество, нали така? Това беше много важно. Това са важни победи, неща, които той направил. Тук обаче Исус каза, аз победих и какво? И света. Защо? Ами ние сме в този свят, както бяха и неговите ученици, нали така? Значи има нещо в този свят, което е против нас, което воюва против нас. Исус каза, аз го победих. Важна ли е неговата победа за нас? Ако неговата победа срещу греха, сатана, смъртта беше толкова важна за нас, значи това, че той е победил света, също е важно за нас.
Защото ние сме в този свят. Ама не сме от този свят. Което означава, че ще имаме какво? Ще имаме проблеми. Ще имаме изкушения. Ще бъдем изпитвани. Дали наистина сме тези, които сме. За да може това, което е в нас, да бъде изявено. Да бъде показано, че наистина е такова, каквото е. Така че, какво има в този свят? Всичко, което е в света, това е апостол Йоан. Похота на плътта. Тоест, пожеланието на плътта. И като казва плътта, той няма предвид само телесните желания. Има предвид той начин на живот, на независимост от Бога, в който човек се опитва да каквото и трябва да направи, но само и само да задоволи нуждите, които има. Каквито и да са те. Исус каза, аз го победих това нещо. Като ви давам всичко, каквото ви е необходимо. Аз съм вашият снабдител, аз съм вашият живот. Аз съм всичко за вас. Така че ако не искаме да победим света, на чия победа трябва да стъпим? На Христовата победа, на Христос в нас. По-човешки няма как да се справим. Исус го знаеше, затова Той го направи за нас, за да можем днес ние да го преживеем и да го живеем. Каза похота на очите. Толкова хубави неща виждаме и си мислим, че ни трябват. И ги пожелаваме. Нова кола, електрическа или там. Сега ни като ходихме до София, като пътувахме, хвърчат разни модерни хубави коли, Тесли, всякакви, миналата се едно, че си спрял, пък ти караш с 100 и кусур. Вървиш тук по магазините, гледаш какви ли ни неща, дето лъскави, хубави и така нататък. И много други неща. Исус каза, аз дори това го победих. Защото ви давам всичко, каквото ви е необходимо. Имате го в мен. Гордостта на живота или това да си някой, да се издигнат, да се прославим. Знаете ли, че ние вече имаме слава? И каза, че ние се променяме от слава в слава. Така че Христос в нас е какво? Нашата слава. Имаме ли нужда да търсим слава? Да се стремим към слава. Ние имаме най-важната значима слава. Христос в нас. Така че да, Христос беше изпитан, за да бъде изявен като този, който е. И той доказа, че той е Спасителят на човечеството. Че той е за онзи, който Бог изпрати, за да донесе спасение на този свят. Сам Исус го каза, аз не дойдох за да какво? Осъдя този свят. Дойдох да го спася. Беше много лесно да осъди този свят. Вижте какво има в света. Исус каза, аз не дойдох да го осъдя. Дойдох да донеса спасение. Всички ние преживяхме това спасение. Бог ни разкри себе си, показа ни кой е Христос, приехме го. Нека да живеем като такива, каквито сме днес. И нека да знаем, че изпитанията, с които ние се сблъскваме, или изкушенията, са за да ни помогнат и да ни предизвикат да живеем като такива, каквито сме. Затова Яков каза, че изпитанията или изкушенията са изкушения или изпитания на какво? На нашата вяра. А нашата вяра е в кого? В Христос, който победи света и даде тази победа на нас. Амин. Нека да се помолим. След това ще дам